Здравейте, приятели, ние сме Дейв Рахало. Здравейте, хора! Днес ще играем в този як сервер. Абсолютно. Сега тук отзад Дейв. Кога? Тук има три неща. Да, брат. Тук абсолютно законни. И мисля да се възползвам. Нали? Абе. Да. Напомня. Готов? Да, да. Пред. Я провери за Warp Survival. Чакай, я ще видя. Да, май няма. Този сервер как го намерихме, не знам как го намерихме, мисля, че той е дал ефект от тракера всъщност. И да, интересен сервер, всъщност не знам дали е интересен. Първото нещо, което виждам е, че с Factory, Faction беше. Faction, да. Faction, да. Което е малко неприятно, тъй като факшените не знам как се справят. Нито да набере до някъде. Завидно. Няма хубави неща за факшен. Може телепортичко. Сега намерим място, после ще поруча Това аз съм паднал. Това. телепортирай се. Може. Да, 3 секунди. Сервера почти винаги е пълен. Дай, Какво? обържи сок. Да ви ще опитам се отгара, да ви дали има PvP. Не, няма PvP за мен. Но за сметка на това, мисля, че има PvP. Не съм много смогнал. Сервер е плотен. Не си е направил. Да, всъщност не знам за какво направи, тъй като имам Port Jobs. Ти колко за аз един стак? Няма? Колко за аз един стак? Сега ще опитам да побрифам да преда, но не мога. Между другото играем без абсолютно никакви хакове, дори без. Така оправяме се на там да... Пак ще пломе. Тук ще побрифам, ако може. Приемаш. Мерси. Да, мерси пак падна. Не знам какво е. Всъщност, какво ще правим този титул? Някой обича Angry Birds. Какво ще правим този титул? Че търсим място за къща и ще разучим факшени. Тъй, че общо взето може да бъде малко скучно. Да, все пак търсим. Търсене на място, предпочитаме да е по-далеко, тъй като не сме професионалисти в правенето на факшени и не искаме да бъдем ограбени на теорията. Здравейте отново, приятели. Пропуснахме малко, защото до 20 минути се бахме да намерим място. Ние още не сме. И намерихме тази къща, която няма рез, нито faction claim на земята. Но някой не си е познал. И сега грифваме. И да, взимаме диаманти. Ще взимаме ли това? Лаписа? Да взимаме ли лапис? Да. Нямаме. Да. Чакай. Ще
Аз сигурно се задушил. О, не! Не. Ще се спася. Yes. Не. Yes. Никой, я ми направи тук място. Окей. За да вляза. Ама и ти ли? Продължаваме. Да вземе ли гъбите право? Може. Стига толкова. Има ли други? Не. Това по принцип е неприятно за собствените, като можеш да се сбори, но точно. Мисля, затова гадно да имаш пак. Не. Аз ги те. Може би между другото, Дейкова прав трябва да направи също функционално. Да. Айде. Влез под водата, за да изчиства тези неща и ги вземеш. Влез под водата. Е там отдолу под къщата. Как е? Защото чука са някакви неща. Как си оставя нещата? Колко умра. Влез ли? Влизам. И ги майде, тук е пълно с каралежи. Под водата ми. Много гадни неща. Нищо, ама има диамант по това време да се Има 2 диаманта. Да. И вече взем демидж холм. Да, мисля, че е доста добре. Не, умирам. Що? Не имаш холм. Имам ама 3 секунди. Къде имаш холм? Къде имаш холм? Да. Добре, сега време е да пуска от водата. Дърво как се събирам? От Лорд гора, например, нещо. Я виж. Какво? Извини ма от гора. Трябва да има са някъде. Нали има шоп, там ще купи. Сигурно има. Джон, шоп. Има Wilderness. Там, ама не там всичко ще е. Дойде нищо, все ще намерим. От Wilderness се там ще е пълно своя. Тук ще направим само една малка къща. Дейв. Тук седнал ли си пълно? Да. Но ти много по-натам отиваме и там ще се развива. Да не е толкова да пушка. Не там, не там. Добре. Много се близо. Ето, да. Вземи тогава айтъм. Вземи айтъм. Нали седна пълно? Да. В бак. Така. Бака е пред така. Май, това ще видя. Добре, не е пред така. Намерихме го страна по страна. Вау! То. Лан? Да дойде? Ало. Да, лан при мен. Телепортира се? Опа. Као пише. Откъде влезе? Още нещо. Ела съм. Влезе? Ей са. Да. Имаме нещо. Вау. Чувам се. Ти? Чувам. Взима ли... Нали я взема? Тук няма рез. Да, знам, че има. Да крадем. Има име. Продава се за 100. Дали има нещо? Не. Не знам. Чакай да поразгледам зафекшените. Какво беше? Да, не искам да ми запомня
всички уважаеми зрители, грифери, не просто чуем. Абсолютно против съм гриферите. Защото няма паче. Няма да си... Не знам. Давид също мрази да ги. Поне, това не съм. Да. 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 Разбира се. Да. Аз съм... Чакай, че правя факшен. Прими, че се отдава. Подавим се, прими моята. Няма да стане. Опа. Бърках. Отдавай ли си? Да, отдавай се, благодаря. Какво да правя са? Къде си? Отдавай се да виждам някакво. И аз... Не, всъщност не ги виждам. Сега ще ги... Да, ще ги взема. Добре, ма сега я ще дам. Знаеш. Ела. Не. Седна ли там? Да. Няма да се отдава. Опа, какво? Не. Прими. Никола, умирам. Прими. Не, вече не става. Я ще взема тогава. Загубихме всичко изгрифано. Не, той има баг вече. Има баг. Да. Ето ги. Това не може да се види. Взели си. Телепорт. Леле. Пак ще умре. Няма смисъл. Добре, следващия път. Да, че оказвам да умири. Какви фейлове само снимаме. Така е. И всеки път дълбоко умири. Сега ще спаса. Само гледай. Къде е сайта? Къде е сайта? Ето. Така, това бързо и така. Голямо фобия. Взели ми? Не, ама се опитвам. Моите изчезнаха. Аз ги взех. Спасих се. Моите взели ли? Знаеш на колко сърца съм, на едно сърце спасих. Моите взели ли? Взех, сега ще кажа 15 диаманта. Не само моите, твоите не знам къде са. Какво беше? Не бяха много, само диамантите от там. Не знаеш, че кажа когато имаш. Прими. Шига. Мисли? Колко диаманта има? 15. Само? 5 китки, да. В мен имаше друг. Това е да го изгрифа. Така, съпата на грифарите. Айде. Ела да я правим къща потки изглад. И сега. Имаш лопата? За мен. Имам. Сега чак. Дай две широки. Дай ми една лопата. Чакай. Влезе и вътре. Чакай, ела първо си поеми въздух, че ще умреш. Браво. Бързо. Какво ми стана с лупа? Да. Толе? Айде. Отивай долу. Да. Отивай долу в тази част. Да. Опа, ама защо си го закрил, бе? Само влизай в едната дупка и има още какво. Добре, сега нищо не виждам. Защото сме умни. Не, вижда се малко. Нямаме. Имаме. И ти имаш. Yes. Добре. Няма да така. Така, стой само ми. Опа. Дай ми една кипка. Дай ми една кипка. Сега. Опа. Да, знаех си. Кирка. Чакай малко, бе.
Аз няма как да отида при теб. Спокойно ще паднеш, ма. Да. Така, сега разширяваме. А, да. Кирка. Не, най-дълбоко ще го направим. Добре. Да, аз ще. Ама ако паднем по лава. Чакай, не надолу, бе. Няма Ще да паднеш. падне. Не надолу, че ще паднем в лава. Една тачка, да. Две надолу. Падна ли в лава? Не, две надолу. Добре, направи място за мен. Скачам. Опа. Така. И двамата е там ти си. Аз съм на тия двете. Аз съм на тия двете и си на други. Добре. Отново ще гъна диаманти си почва. О, айде. Я служи торч, че аз нямам. Чули? Да. Чакай, ще направя, че... Нищо. Не виждам. А, не си. Я пак служи. Ти къде си? Аз пак. Ох! Мерси. Опа. Чакай, скачай. А, не, това е спомната. А, не. Скачай. Скачай това. Окей. Качи ли си? Да. Качи си. Майнвай там айрана, ако видиш, че нямаме. И колко? Че имаме колко? 30 метра. Не се предвижда. Да, още една скидка. Дай ми още една скидка, да. Нямаш ли? Ала. Това е нищо. Идем само на... Ела за торч. Че смених посоката. Тук стигнем до края, тук ще направим. Ти нема бей мен да ми свърши това. Гол! Намери гол. Добре. Да. Ела пак за торч. И аз за теб ги помисля нещо. Аз сложих торпия. Какво? Сложих ти. Сложим ти това. О, стигнахме до бедра. Сега разширявам. Сега ще се пораби пусна. Окей, факшн, знаеш ли как се прави това? Абе, то това не е къщата, че с такова ще стигне само. С честове, с... Аз съм да си го заведил са пак. Това е и як. Който ни гледа в момента. Окей, стигнахме до тук поражение. А? Ти ли щупи то? Не за това. Сложи сега. Може би една птиха поражение. Опа, диамант. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Опа, яко. 6 диаманта. Може ли една кирка от нея? Не съм. То ясно няма. Да. Ян си направи. Чакай Как да след това може? Да, след След това. Махнаме дърво.
7 пръчки. Ползвай ги Няма ми крафтинг тейбъл. направо. Упс. Добре, отиди до спон и купи, нали, лапчо. И купи дърво. О, аз съм имал 64 порча, лега. Окей, това време. Още имаме енчантинг тейбъл. Да. Да. Вземи... да, Ако имаш пари ми дай да взема още дърво. А? Ако имаш пари ми дай да взема още дърво. Ето. Не ми стига. Вземи колко можеш още. Не мога, то тук имам само 64 за 150. И сега... Окей, добре стана. На темпо може би още едно наборъчно да решим. Може. Аз ще сложа често. Един да си. Мисля, че правим интересно, защото сравнително бързо. Къде сложи? Ето. Я го дай това. Чули? А? Дай крафтинг тейбъл. Аз мисля, че това. А? Добре, печката ни едва се вижда. Не, всъщност не може да. Трябва да сложи знака. Да, и малко желязо. Не. Дай колко кирки се направи? Ето. Аз много се изкушавам от това да направя голямо нещо като подземно царство на водата, което да ми е много ясно. Това ще направим. М? Ще го направим. Да, ама трябва просто да ти кажа как спрях пакшен преди да правя. Това може да премеши много. Добре, your type is already in use. Добре, как да беше? Един пита, как ще раздават Какво пита? Не е раздават. Окей, великите си. Сега, гледай си чата за малко. Гледаш ли? Да. Да. Опа, глупости, аз това ми право. Се бъркам. Приеми. Не. Може нищо не ми е... Чакай, F10. You have... това е description. Ако ми за малко може да пуснеш чата, няма да пречи на древните.
Така. Разбрах, че има такова. Има твой факшн. Ама? Имаше факшн, но мен не си ме покана. Да, също. Абе, инвайт беше. Инвайт. Let's help with this show of our job. Everyone. А? Everyone. Значи, I join faction name. Как ми faction name? чакай да говори. Велики. Главно. Ето. Стана. Добре, сега. F. F-com може да сетнеш. F се. На първо майчето сега ще я чакай. Ако искаш ти ако правиш F-Residence, аз да отида малко да видя на World for Wildness. Какво ще кажеш? Какво? Да отида на World for Wild... Чакай. Wild. F, claim. Claim faction. F-Claim ми отбелязваш от сега. Чакай. Какъв радиус? Голем. Но... 30. Is not allowed in this area. F-claim is not allowed. Значи на някой друг. F-claim 5. Добре. Добре, значи ще се поразвием, ще намерим място далече и тогава ще клеймваме. Сега няма да декларираме. Моля? Ще развием и ще намерим място, където да F-клеймваме, защото сега сме до резиденцията на ония горе. Нямаше резиденция. Но нямаше. Да. Тогава ще намерим. F-claim is not allowed in this area. Никой идея. Приятели, ще свършаме, защото станаха към 25 минути. Чао от мене. Виждаме хората в следващия.